кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. В утрешния ден Православната църква отбелязва светите апостоли Петър и Павел. Те са наречени първовърховни, първопрестолни вселенски учители. Утрешният празник е наречен още Петров ден, а на този ден всяка година църквата в село Петрово, носеща името Свети Свети апостоли Петър и Павел, отбелязва своя храмов празник. Подготовката за празника вече тече, като освен курбан за здраве, празникът ще бъде отбелязан в селото и с богата празнична програма. Подготвяме се за празника, ще си има служба, която ще изнесе нашия отец Петър. Ще има също курбан за здраве, който ще се приготви от местни готвачи, майстори, които всяка година приготвят курбана. Той ще е от телешко месо и около 12 ще се раздаде курбана за здраве на всички гости и жители на селото. Дарени ли курбана и колко порции ще бъдат сготвени от него? Не знам дали е дарен курбана, но ще има за всички и най-вероятно пак ще остане. Ще го раздадем на хората, които не са могли да дойдат. Ще се организираме да го раздадем на всички хора. Освен на храмовия празник, предвиждате ли нещо друго за отбелязване на така празника там? Освен храмовия празник, в местността Извора, от предишни години е останало като традиция да има музика на къчето за отдих и тази година пак сме предвидили да има музика и след курбана ще чакаме който желая да присъства на извора горе. Програмата там каква ще е? От 1 часа ще има музика, някъде от към 5-6 часа сме предвидили и така мисля, че ще има и човек, който ще има скара там горе, с каравана ще дойде, така обещал. И който желае на курбана или на къчето за отдих в местота извора, да заповяда. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.